Аз съм Аксиния. Станах популярна като певица след участието ми в къщата на Star Academy. В къщата на Star Academy се чувствах ужасно. Бях като бяла врана, спусната от някъде. Цялото изживяване ме накара да се променя. В смисъл, аз си казах, добре, не може да си толкова задръстен, не може да си толкова зле, не може да си толкова сдухана, за да не може да комуникираш свободно с хората. Сега съм по-добро издание на Аксиния преди 7-8 години. Мисля, че съм подобрена версия. Грозното пате се е превърнало в лебед. Аз се харесвам. Много си харесвам китките. Значи, да, китките, шията, глезените, гърдите, корема, дупето, лицето, краката. Обаче, така, като ме питаш, аз се предпочитам цяла, не на парче. Не се срамувам от голотата. 4 пъти съм се снимала за така наречените мъжки издания. Задоволих определено тази момичешката си суета да се снимам, да изглеждам вау, готина. Дали смятам, че привличам мъжките погледи? Знам как да ги привлека. Повечето хора, които говорят за секс, според мен, не знаят какво е секс. Защото те вкарват в това само физическия такт. А той е нещо толкова по-велико. Влизам в къщата на Big Brother, защото искам да докажа на себе си, че мога да комуникирам с всякакви хора. Това е важно за мен, това е мое лично предизвикателство и се надявам да се справя добре. По никакъв начин не ме притеснява дали има къде да се спи, дали някой хърка, дали си хвърля чорапите, дали може да готви, дали не може да готви, дали може да пере, дали може да чисти. Аз мога. Надявам се да не изляза първата този път. Значи, това ми е много важно, защото предния път излязох първа и така, надявам се този път да поостана.